Така, това е синята лодка от новата доставка. Пускаме български. За мой късмет днеска няма толкова слънце. Окей. Закачихме ги. Супер. Пускаме една вода. И сега да действаме. Така, да вземем да покараме малко. Добре, значи тук на това ниво имаме следните данни, само че ще покарам малко, няма да оставя така. Тук имаше сега риби скачаха явно, още се въртят тук. Да, имаме по-сиво. Не съм се застопорил, обаче хом позиция. Сега ще се върнем. Как изглежда? Вечерта светят добре. Светлинките. Тук ще оставим позицията. Значи в момента ни свети червено 0. Хом позицията с този бутон. Ще си го запаметим. Задържаме. Изпилка и пускаме. И сме готови. И сега вече можем да ходим да разузнаваме за позиции. За точки по-точно. Избираме си някаква точка и тестваме. Точка 1, точка 2. Добре, избираме си. Тук има някакъв връх. Явно. Сейф. Тук ни светва в жълто. Добре, окей. Даваме. Окей. Точка 1. Избираме точка 2. Вижте лодката малко надясно. Ето така. Ето общ кадър. Мисля, че е там е окей.